Здравейте, приятели, и добре дошли в епизод номер 62 на Minecraft Let's Play. Последния път направихме малка грешка, защото почнахме твърде от плиткото. Сега обаче ще почна ето от тук и се надявам да нямам този проблем. Трябва да си тук. 3 и ти трябва да си тук. Ай, това може да е малък проблем. Имам ли кофе тук, ще го поправя, но май няма. Да. Разбира се, че няма. Защо трябва да имам нещо, което ми трябва в момента? Така, 3. 1, 2, 3. Съединяване. А, да. Всъщност трябва да е тук. Това течение ще е проблем, защото постоянно ме избутва на една страна. Така. Този път пък мога да води до някъде другаде, затова ще го оставя така. Така. Това трябва да го оправя. Сега. От тук правя така. И още две надолу. И от тук почва тунела. Трябва да има още едно спускане надолу. То трябва да има ето така. Плавам, че едно под вода ще е добре. Да, би трябвало да е добре. Но под водата ще е добре. А! Не, не, не! А, така пък не е едно под водата. Не, не разбирам, сериозно. Май измислих решение. А и тук да е ето така и едно надолу. Да. Ето така вече би трябвало да се получи. Добре. Стъмва ли се? Да, стъмва се. Знаете ли, искам да махна водата от тук. Тоест, ето така ще направя и...
Но дойде да спя. Не обичам дървата по тъмно. Oh, what a beautiful morning. Да, знай си, че стане така. Тъпотия направих. Трябва да стълби. Стълби! Ап, май няма да са достатъчни. О, не, не ми кажа, че не мога да поставя стълби на стъкло. Ужас. Не, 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 това е кошмар. Работенето под вода е чист кошмар. И сега към същинската част. Имам 9 стака стъкло. Не знам дали ще са достатъчни. Всъщност няма ли да е по-добре този тунел да води към спълна? Предполагам, че обаче ти ми трябва още много, много стъкло да го накарам да отиде чак до там. Някъде тук обаче трябва да направя завоя. Не. Ето, още едно изхабено стъкло. От тук обаче ще има две. Врати. Защото там ще е. Защото там ще стои, както той нарече, склад или нещо като малка база. Дайте да ги поставя от там. Да не мога да поставя на стъкло. Да, разбира се, не мога. Той трябва да ги замена. Остава.
И да запълня всичко с кобълстон. Малко глупо съм го направил тук. Не. Не, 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 не. И тази врата отнема един век, за да се махне. Обаче тук започва да става тъмно. Тоест трябва понякога да поставям... Как да поставя фенери всъщност? Но това ще е за този епизод и благодаря ви, че гледахте и очаквайте нови епизоди скоро.